Фирма Дио произвежда офталмологични стъкла от 1993 година. Тя е единствената в България, която освен с търговия и дистрибуция на диоптрични продукти, се занимава и с производство. Основната база на фирмата е в Пловдив, но има и търговски клонове в някои от големите областни центрове у нас. Работи с 375 оптични магазина в страната. Благодарение на европейските проекти във фирмата са успели да разкрият нови работни места и да въведат сертифицирано производство. Ние въведахме не само едно сертифицирано производство през последните години, но и го доусъвършенствахме до степен, каквато го имат в най-големите фирми в Европа и в света. Визирам Цайс, Роденщок, Еселор, Хоя, Сейко. Това са мултинационални компании, но нашата малка компания в България прави същите тези продукти на база този проект по конкурентоспособност. Как? Като закупи съответните технологии с съответният софтуер и се изравни по качества и по показатели с най-големите в света. С помощта на оперативна програма развитие на конкурентоспособността на българската икономика е внедрена немска технология, която позволява да се произвеждат стъкла на европейско ниво. Стъклата, които изработваме, те са мултифокални или така наречените прогресивни лещи, които позволяват на потребителя да вижда спокойно на близко, средно и далечно разстояние. С това той улеснява своите дейности, като спокойно да може да гледа напред, надалече в монитора на компютъра, където работи и съответно да пише или чете за близкото си разстояние. С помощта на този немски софтуер ние можем с един баркод да проследим целият процес на стъклото по линията, когато се изработва. С помощта на този софтуер също така можем да дадем информация на оптика и на крайния потребител за дебелините на стъклото, как ще изглежда самата конструкция и самата повърхност на стъклото. Модерното производство на пловдивската компания е иновативно за страната. Тук виждате самото начало на изработката на едно прогресивно мултифокално стъкло. От тази заготовка ще бъде изработено стъклото, което ще изглежда по съвсем различен начин, след като премине през машините. Вакуумното помещение е едно от основните за компанията. В него са вложени може би най-много лични инвестиции и средства от европейската програма. Една бяла стая със специален режим. Тук е много строго контролирано микроклимата и работната среда, чрез едни израелски технологии, които сме закупили, както френски и немски. Работи се под висок вакуум и се отлагат покрития като титан, силиций, цирконий и други такива материали, които се срещат в природата, но по един особен начин, които правят стъклото просветлено. Абсолютна иновация и възможността за реновирането на употребявани, повредени или надраскани стари стъкла. Благодарение на закупената автоматизирана машина на ден могат да се обработват стотици стъкла. Освен на производителя, европейските програми са в помощ и на потребителя. Българският потребител по този начин се докосва до един продукт с много високо качество, с една много редуцирана цена, много умерена цена за българския пазар. Това всичко може да се постигне с европрограмите, защото аз калкулирам в крайната цена на продукта много по-малко тежест, тъй като все пак тази програма ми е помогнала на 70%. Това е наистина един голям реверанс не само към нас като производители, а и към потребителите, защото накрая те получават един продукт, който е с 70% по-малко тежест в финалната права на ценообразуването. Така че дори само заради това с двете ръце гласувам за участие. С тази нова апаратура всъщност ние може да излезем на чуждестранния пазар с една продукция, която е конкурентоспособна, както всяка друга западноевропейска фирма. Отваря определено от тези програми, отварят нови хоризонти пред фирми като нашата и естествено, че ще кандидатстваме отново и през този следващ 5-годишен период. Дори в момента подготвяме нов проект и вярваме да стартира успешно. Оптичната компания в Пловдив вече има опит с работата по европейските програми. До сега е защитила и реализирала 3 проекта. Те наистина помагат. Ако човек е специалист и е достатъчно дисциплиниран, той първо ще знае какво да поиска, а след това ще знае как да го получи. Това са възможности, които наистина правят българската икономика по-конкурентоспособна, правят наистина малко
добре представена не само пред българските потребители, а и извън нашите граници. Бих посъветвал единствено колегите, които предприемат предизвикателството да участват в тези програми, да бъдат много дисциплинирани във всеки един момент, защото тези програми помагат много. Препоръката на Росен Топалов е тези, които са решили да участват в оперативна програма развитие на конкурентоспособността на българската икономика, е да бъдат коректни и да спазват правилата, защото те гарантират престиж. Топалов смята, че вече процедурите по кандидатстване са значително по-улеснени от преди. Извършват се по-точни и по-бързи проверки. Съветът към институциите обаче е да се намери вариант за облекчение при следващи кандидатствания за фирмите отличници, т.е. тези, които вече са разработили успешно свои продукти с европейски средства.